Знаете ли, че към началото на тази година Google е открил над 2 милиона фишинг сайтове, а 94% от целия зловреден софтуер се доставя по мейл? Прибавете факта, че 85% от нарушенията на киберсигурността са причинени от човешка грешка, а повече от 2/3 от всички кибератаки са финансово мотивирани. Притеснителни цифри, като се има предвид, че приблизително половината европейци, например, не са наясно с заплахите в дигиталния свят. Здравейте! Вие сте с предаването на Тесния F1, аз съм Никича и днес ще преминем през основен курс по киберсигурност и превенция на дигитално-криминалните набези. Ще ви покажем какво е ransomware, как да не клъвнете на фишинг и защо в бъдеще най-вероятно ще ни отнема все повече време да влизаме в различните си акаунти. Започваме! Ако на времето троянският кон ни се струваше като дигитална чума, то днес той е просто пренебрежима бактерия в сравнение с заплахи като изтичане на данни, измами с кредитни карти или искане на откуп за личната ни информация. Ето защо е добре по-често да се замисляме върху собствената си киберсигурност. Киберсигурността всъщност представлява всички действия, които трябва да бъдат предприети, за да се гарантира мрежовата информационна сигурност на устройствата, на мрежите и на информационните системи, както и на потребителите, които ги ползват, и на трети страни от евентуални киберзаплахи. В този смисъл, когато говорим за киберсигурност, може да се направи така един ясен аналог с физическата сигурност, естествено. Когато, примерно, се опитваме да създадем нов бизнес, да си отворим магазин физически, първото нещо, което мислим след като, нали, установим всички неща, е как да защитим бизнеса чисто физически. Това се отнася и до обикновения потребител. Ако не си осигурил добра дигитална защита, рисковете да бъде атакуван от недоброжелатели се увеличават драстично. Тук основно значение има и нашата киберхигиена. Киберхигиената като цяло варира в абсолютно всички аспекти, когато взаимодействаме с интернет системите, включително когато се опитваме да достъпим сайтове, социални мрежи, да ползваме електронно банкиране. Това е целият този набор от неща, които предприемаме, за да не предоставим чувствителни данни на страни, които не искаме да ги предоставим. Примерно, да си напишем паролата на място, на което не се предполага, че трябва да я напишем. И в такъв случай тя изведнъж да стане публична. И това е едно изключително притеснително действие. Или когато разглеждаме различните линкове, и когато примерно са постнати един след друг, трябва много да внимаваме, когато ги цъкаме, т.е. когато ги следваме, относно това дали вярваме на страницата, която ще отидем, и на най-вече на човека, който ги е постнал. Всички тези неща, които избрих, могат да се считат като киберхигиена. Пример за една от най-обичайните дребни кибератаки е съобщение във Facebook Messenger с линк, изпратени от близък човек и кратко послание тип «Това ти ли си?». В никакъв случай не го отваряйте. 95% е вирус, а 5% наистина може да сте вие, което отново не е добре. Доколко осведомени обаче са повечето потребители относно тяхната киберсигурност? През октомври за девети пореден път се проведе Европейският месец по киберсигурност. Той включва различни кампании за осведомяване на потребителите относно рисковете, заплахите, които са в интернет, съвети към потребителите как да бъдат по-добре защитени. За съжаление, статистиката, която излезе, е, че близо 50% от потребителите не се чувстват достатъчно информирани относно киберзаплахите, а около 60% от компаниите нямат представа от киберрисковете, които ги заобикалят. Сами разбирате колко голяма потребителска територия за покоряване имат киберпрестъпниците. Затова нека се върнем на защитата. Киберхигиената предполага да внимаваме както в личен си онлайн живот, така и в своята работа. А заради все по-популярните хоум офиси и двете неща често се пресичат. В крайна сметка, когато сме се вкъщи, ние ползваме интернет за абсолютно всичко. Ние го ползваме в случай, когато се наложи да се работи от вкъщи за работа. Ние го ползваме за електронното банкиране, ние го ползваме и за електронно пазаруване. И
за сърфиране. Когато говорим за киберсигурността в нашия дом, ние най-вече трябва да вземем под внимание рутера, който използваме. Съществуват много видове рутери, които се ползват, обаче точката, в която получаваме интернет от доставчика си, е една от най-важните точки от гледна точка на сигурността. В зависимост от това дали доставчика на интернет ни предоставя рутер или не, е хубаво да се замислим дали не трябва да си купим нещо, може би, по-надежно. Нещо, което ни гарантира по-висока сигурност. Най-добрият възможен сценарий, когато работим от дома си, е нашия работодател да ни предостави както сигурна връзка с офиса, така и сигурно устройство. При всички положения ви съветваме да използвате служебните си компютри и смартфони само вие и само за работни цели. А ето как може да получите още малко допълнителна защита. Един от най-така сигурните начини да запазим нашата информация конфиденциална всъщност представлява точно криптирането на информация. Криптирането на информация представлява промяната на самата информация от един вид в друг по начин, по който ако я прегледа трета страна, без да има съответния ключ, няма да може да разбере за какво става въпрос. Това се постига посредством замяна на символите по начин, по който е неразбираем. Ransomware атаките са една от най-зачестилите дигитални опасности в последните две години. Терминът идва думата ransom, което означава подкуп на английски. При него се използва метод за шифроване на информацията, а жертвите се изнудват с обещанието да получат ключ за дешифриране. Най-често заразяването с ransomware става чрез отваряне на прикачени файлове или на зловредни връзки. В много от случаите получавате имейл, който има за цел да свали софтуер на вашия компютър и посредством скрипт да криптира вашата информация. Най-често засегнати от това са здравните институции и финансовите организации, тъй като те поддържат голям обем от информация, лични данни, конфиденциална информация. В случай, че станете жертва на ransomware, експертите съветват да не плащате откуп, тъй като често дори да го направите, хакерите не връщат информацията. Сега ще ви покажем сайт, който може да ви бъде полезен, ако сте попаднали под ransom атака. No more ransom. Той е изключително полезен, тъй като той всъщност представлява, той е изграден като колаборация от няколко различни европейски структури, както и лаборатории за борба с точно криптовируси, които така криптират информацията на потребителя и я правят недостъпна. Той е на език, който е официален в целия Европейски съюз и няколко допълнителни, което включва и български. И това позволява много по-лесна навигация на потребителите. Първо и много важно е да определим какъв точно вирус ни е заразил, т.е. каква версия или дори какво семейство от вируси е криптирало нашата информация. В самия сайт всъщност има подробна информация относно това как ясно и точно да дефинираме първоизточника, или ние просто трябва да предоставим тук един от файловете, които всъщност са ни били криптирани, за да може онлайн услугата, нали, да определи това нещо. Допълнително на сайта може да намерим най-различни въпроси и отговори, като история на ransomware, като какви типове ransomware съществуват, дали да се плати откупа, това е една много ясна политика за нас винаги. Препоръката е да не се плаща ransomware. Също така съществуват различни съвети за това как да се предпазим, като едно от най-важните неща е да запомним действията при ransomware почти изцяло превантивни. Социални мрежи,
пощи, онлайн банкиране и пазаруване. За да ползваме целият набор от услуги, които интернет предлага, в повечето случаи ни е необходим акаунт и сигурна парола. Как да запомним обаче всички тези пароли, които трябва да са дълги, сложни и изобилстващи от различни знаци? Един от възможните начини, по които ние можем, нали, да си улекотим тази работа, е посредством ползването на програми за управление на пароли. Когато избираме едно подобно приложение, има някои неща, които трябва със сигурност да вземем предвид. Както казах, едно от най-важните неща е, като се достъпи самото приложение, да иска някаква парола. Защото, примерно, ако ползваме приложение, което, нали, не иска парола, може свободно да се влезе в него, в момента, в който загубим достъп до телефона, откраднат ни го или ни го хакнат по някакъв начин, това е свободно достъпно за абсолютно всички. Това е изключително притеснително. Както и когато се опитваме да си възстановим достъпа до това приложение, ако сме го загубили по каквато и да е причина, а паролата да няма възможност някой друг да ни я ресетне. 1, 2, 3, 4, 5 изобщо не е опция, когато става въпрос за достъп до електронното ни банкиране. То изисква да приложим цялата си изобретателност в измисленето на възможно най-засуканата парола. Когато говорим за сигурност на е-банкирането, на електронното банкиране, най-важното, едно от най-важните неща и първото нещо, което трябва да внимаваме, е средата. В смисъл, по какъв начин се прехвърля информацията. Това също е изключително важно да се спомене, че в никакъв случай не трябва да се ползват безплатни отворени мрежи. Примерно в някой кафе означава, че абсолютно всеки има достъп. Че абсолютно всеки, който ползва тази мрежа, има достъп до нея. И ако някой използва софтуер за подслушване точно на комуникацията, той много лесно може да прихване подобни чувствителни данни. Една много хубава препоръка е да си профилираме за абсолютно всяка дейност, да си създадем различни както пощи, така и абсолютно всякакви акаунти за тази дейност. Като под профили разбирам този за банкирането, този за работа, профил, нали, така, за социални мрежи, ако искате, и за пазаруване. И последния профил може да е за всичко останало. В този смисъл, когато ползваме профила за банкиране, да не го връзваме с този за социални мрежи, защото ако се хакне едното, примерно социалната мрежа, може да се види коя ни е почтата за банкиране, това да доведе до други проблеми. Друго нещо, което препоръчвам за сигурността на е-банкирането, е да се следва вече установения профил. Тоест, ако имаме възможност да така определим едно устройство и само него да си го ползваме, и когато си въвеждаме данните, е изключително важно ли, дори препоръчително, да имаме многофакторна автентикация, в случая двуфакторна автентикация. Двуфакторната автентификация е идентификация, която е комбинация от два различни компонента. Най-често парола и допълнителен пин-код. Ето и показно как се случва това при една от най-популярните пощи. Принципът е същият и при редица други електронни услуги. В момента сме направили един тестови профил, както виждате, за една от услугите, предлагани в интернет пространството за мейл. Като за да се така конфигурира двуфакторна автентикация, в случая трябва да бъде настроен самия акаунт да позволява такова нещо. Най-често това всъщност се нарича от възможността за влизане в съответния профил, в случая на Google, потвърждаване две стъпки, като самото нещо най-често включва някакъв хардуерен токен. След като въведем първия фактор на автентикация, т.е. нещо, което знаем, в случая беше нашата парола, ние може да си изберем телефонния номер, на който
можем да, да си дадем и на който да получаваме тези SMS съобщения. Цъкаме включване и ето можете да видите, потвърждаването две стъпки е включено, като също така се предоставя дата и може, ако желаем, нали, да го изключим, да натиснем изключване. И като цяло това е процес по автентикация в този в Gmail. На 9 ноември тази година Google въведе по-сложно влизане в акаунти с задължително двуфакторно удостоверяване. Двуфакторният метод се основава на двойна проверка за самоличността на потребителя. В допълнение към основната парола за акаунта, собственикът ти ще трябва да въведе еднократна парола, която Google ще изпрати по имейл или на телефона с SMS съобщение. Затягането на процеса на удостоверяване се извършва, тъй като най-честото хакване на потребителски акаунти става чрез кражба на пароли. Докато все още се намираме в нашата електронна поща, нека да обърнем внимание на най-популярните от всички кибератаки, а именно фишинга. Те са най-често от фишинг сайтове, които имат за цел да откраднат вашата информация. Това са фалшиви сайтове, на които да въведете потребителските си данни или просто посредством тях да инсталирате зловреден софтуер, разбира се, без вашето съгласие, на своето устройство. Ето това е един пример за фишинг имейл. При него се иска да се отвори линкът и ако го последваме, най-вероятно ще искат въвеждане на потребителските ни данни. Най-често това включва банкова информация, т.е. номер на банкова карта, код за сигурност евентуално. В случая е важно да следим от кой е получено писмото. Тоест, подателят да бъде достоверен. В много случаи човек отваря тези имейли през мобилното си устройство, на това разчитат и хакерите, че потребителите не се вглеждат, не са внимателни при отварянето. Добрата новина е, че съществуват сайтове, в които бързо и лесно можем да проверим дали даден подател е легитимен или е тръгнал на лов за шарани. Отваряме urlscan.io. На този сайт може да проверите всеки линк, дали е зловреден. В случая сайтът е показан като зловреден. Ето този. Това показва Malicious Activity, че сайтът е зловреден и при отварянето му може да заразите своето устройство с зловреден софтуер. Тук може да видите държавите, в които този сайт е бил качен и съответно времето, когато това се е случило. Това беше пример на фишинг на българска банка. Тук виждаме, че в момента България не фигурира в страните, в които се хоства сайта. Това е скриншот на самият сайт. Може да го покажем. Това представлява в случая доста добра имитация. Имитацията на сайтове на банки са сред най-често срещаните фишинг мейли, на които можем да се натъкнем. Затова е важно добре да четете и проверявате всичко преди да извършвате каквито и да е било действие. А ние на свой ред няма как след електронната поща да не обърнем внимание и на социалните мрежи. Фейсбук е една от платформите, които предоставя възможността да възстановите своята парола, в случай, че сте я забравили, но това може да доведе и до възможност за хакери. Например, ако са получили достъп до вашата пощенска кутия и знаят с кой точно мейл сте се регистрирали, да сменят паролата и съответно да получат достъп до вашия акаунт. Ако някой използва вашия имейл, може да го въведе и по този начин да потвърди вашата самоличност.
трябва да знаете, че влизането в чужд профил е престъпление. Ето на кой адрес можете да докладвате в случай, че вашият профил е бил компрометиран. Желателно е други ваши приятели също да го направят, тъй като Facebook това ще го вземе в предвид. Имайте предвид обаче, че не винаги докладването за компрометиран акаунт дава резултат. В някои от случаите Facebook сам преценява дали ще предприеме действия или ще остави профила, акаунта. Ако сте станали жертва на някакъв вид киберпосегателство, помощ може да потърсите на различни места. Тази година, например, в рамките на Европейския месец на киберсигурността, беше разработена интерактивна карта на Европа, на която при нужда може да намерите полезни контакти. Друга препоръка е да разгледате сайтът на GDBOP, отдел киберпрестъпност. На техния сайт може да намерите информация за сплахите в интернет, като фишинг, кражба на имейл. На сайта се намира информация как може да се защитите, списък с различни антивирусни програми, които може да използвате, които са безплатни. Също така има информация как да защитите своят имейл. За да бъдем максимално защитени, трябва да поддържаме актуализирани всички устройства и софтуер, които използваме. По-старите версии лесно могат да се превърнат в дупка в оградата за хакерите. Препоръчваме ви за актуализирането до последна версия да ползвате също така и актуални браузери. Може да проверите дали вашият браузер е актуализиран. От настройки избираме Help, About Google Chrome. И в случай, че версията на вашият Chrome е остаряла, той автоматично ще се актуализира. В случая е актуализиран до последна версия. Важно е да актуализирате своите браузъри, тъй като много от уязвимостите се използват от хакери, за да разпространяват зловреден софтуер. Разработчиците на софтуер се стараят да актуализират своите системи, като закърпват уязвимостите, които са открити. Но важно е от друга страна, ние като потребители да архивираме редовно най-важните и актуални данни на офлайн устройства за съхранение. Преди да сложим точка на днешния брой, да обобщим най-важните стъпки, които можем да предприемем, за да защитим всичко това, което формира нашата онлайн идентичност. Желателно е да се използват различни устройства за работа от вкъщи и съответно за пресвободното време. Много често се налага на служителите да използват лични устройства, което не е добър вариант, тъй като тези устройства могат да бъдат достъпвани различни сайтове, включително да се играят игри на тях. Препоръчваме използването на отделно устройство, отделни акаунти за работа. Винаги проверявайте достоверността на изпращача. Много често тези файлове съдържат зловреден софтуер. Линковете водят към фишинг страници, които имат за цел да откраднат вашата лична информация, дори банкова информация. Не забравяйте да актуализирате своите устройства и да сменяте често паролите си. По възможност избирайте пароли с повече символи, с големи и малки букви, цифри и специални знаци. Също така може да използвате и фраза. Много често се използват примерно първите букви на даден стих или дори някое изречение. Примерно миналата сряда бях на кино или нещо друго. В случай, че забележите подозрителна активност, например, вашето устройство работи доста по-бавно, има изкачащи прозорци, приложенията се стартират сами, имайте едно на ум. Много вероятно е устройството или акаунтът ви да са компрометирани. Друга препоръка е да не използват нелицензиран софтуер, също така да не свалят безразборно приложения, дори препоръчани от приятели или изпратени от социалните мрежи. При онлайн пазаруването да бъдат изключително внимателни какви сайтове посещават. Не пропускайте да сканирате устройствата си и да проверявате често за уязвимости и съответните актуализации, които могат да ги поправят. Архивирайте редовно, използвайте външни устройства, които да не остават свързани с компютърът ви. Ако забележите подозрителна активност или имате информация за уязвимости, за фишинг сайтове, може да се обърнете към нас, в случая към Dial, по-конкретно към нашия екип. И ние ще опитаме да ви помогнем.
наближаващите празници онлайн пазаруването ще се увеличи драстично в световен мащаб. Това е най-удобното време за киберпрестъпниците да ни атакуват по всевъзможни начини. Бъдете изключително внимателни и винаги проверявайте по два пъти всичко, до което се докосвате в интернет. Било то поръчка или мейл. А ако искате да проверите отново и някои от предишните епизоди на Натисния в едно, може да ги откриете в сайта на БНТ. Посетете и нашите канали в YouTube и Facebook. До скоро!